Ние върху паракнеса на Пенчо Сиджаков работихме около 20 дена. Успях да изчистя невероятната мръсотия от гъбичките, от плесен, от мухъл, с паростройката, с всички възможни химикали, които са конкретно за тази дейност. След това го грундирахме, понеже хората, които не са запознати с технологията, мислят, че това е някаква боя, а това не е боя. Това е грунт, специален грунт, малко има бял цимент, малко има паста, италианска паста с цвят на сусам или ванили, за да се получи топлината на камъка, естествения камък. Но получихме някакви така забележки, че е прекалено бяло, прекалено е светло и днес ще направя необходимо това нещо да промени тоналността си, да бъде малко по-жълто, макар че това на мен не ми харесва, понеже човек, който е ходил в Гърция, знае, че там няма сиви храмове, сиви параклиси, всичко е девствено бяло. След това успях да монтирам топката на западната страна, топката на източната страна я няма. След време, когато приключи с третия, ще направя кръст, но този кръст ще бъде от мрамор, понеже аз не работя с мекловик и ще го монтирам. Понеже самата конструкция на параклиска предполага да има кръст, макар че това нещо не е включено в договора. Но медиите ми задават въпроса и аз ще го възстановя. Тук имаме работа още няколко дена. Аз оставих грунда и материала, маджина, който използва за фугите да поисъхне малко, да стегне. След това днес ще положа и втори допълнителен груд и леко ще променя този доминиращ бял цвят. Това ще е устойчиво ли на климата, на дъждове? Да, гарантирам, понеже грунда, който използвам, е на една много реномирана фирма в България, която е от 30 години на пазара. Когато използвам този грунт в материала, който, в маджина, с който запълна фугите, дълго време този маджин остава пластичен, не стяга, а след като стегне след половин час, той става тройно по-здрав, отколкото без грунда. Гаранция давам, понеже миналата година използвах тази технология за възстановяване на паметника на отец Паисий, който е на 90 години, аз гарантирам, че това ще изкара още 100 години. И това е гаранцията на фирмата производител, не е моя. Аз работя отдавна с този грунт и съм убеден в неговите превъзходни качества. Тоест да успокоим хората, че... че това не е боя, не е вар, не е бяла боя, а това е специален грунт на фирмата, да не споменавам името, да направя реклама, което е като айран. Бяло е. По същия начин и същата технология ли ще се използва и за следващото? Съобразно забележките, които имаме от общината, специално от госпожа Магдалена Илиева, аз ще се опитам да променя технологията на другите два параклиса, макар че това ще стане против моята воля. Аз обичам белия цвят, работя с бял мрамор, не обичам сивия мрамор. Не обичам сивите хора, сивите небе, сивите улици, града ни почерня от цимент и асфалт. Кея ни е сив. Исках да има малко по-голяма чистота, по-голяма девственост, понеже изпъквам много добре на фона на зелените дървати. Но за мен е волята на инвеститора, е закон и аз ще се съобразя с това нещо. Тук надписите само ще ги бронзирам. Аз получих информация за втория параклис на фамилия Русеви. Имам текста на Георги Русев, на жена му Тодорица Русеве, на лявата плоча на сина му Александър Русев, който е починал 1920 година. Имам снимки и на двамата. Поръчал съм ги размери от 13 на 80 формат, порцеланови обелиски и след като приключа, изчистя го и го грундирам, след това ще изчита двете плочи, ще изсека текста, буквите ще ги бронзирам, след като монтирам и образите на двамата, ще бронзирам и буквите на гробницата на Пенчо Сиджаков и мисля, че с това нещо работа ще приключи на този етап. Естествено, ще чакам мнението и констатацията на възложителя, на общината. Как върви почистването, т.е. по график, по план, значи... препарат, правихте тестове, какво? Почистването е нещо пократително, нещо много трудоемко, не предполага нуждата упоритост, мотивация от страна на почистващия. Ние ползваме професионална паростройка на фирмата Кархер. След това почистващи препарати, имаме 6-7 вида препарати от професионални, които са конкретно за тая рата почистване на надгробни паметници, но те не са за варовик. Те са за мрамор, те са за гранит, те са за бронз.
Местният варовик, който не се използва другаде в България и в чужбина не се използва, той е много мек. Той е катевишир, хигроскопичен е. Мръсотията е попила на 1-2 мм в епидермиса на камъка. Колкото и да го мием, след като махнем саждите, мръсотията и гъбичките, камъка седи неприятно сив и зеленикъв. В това нещо вие сами може да се убедите, като снимате втората гробница на Георги Русев. Ние вчера за пореден път чистихме купола, сега ще дойдете да го видите. Изчистихме го до камък. Няма гъбичка песен, но сивей. Мъртвешко сиво седи, което на мен лично ми е неприятно. От общината са идвали да гледат... Значи, да, те преди 2 дена дойдоха една госпожа от инвестиционен контрол, заедно с един архитект Мирослав Борисов, дойдоха да... Според мене останаха доволни от естеството на работа, защото те преди 1 месец дойдоха и снимаха състоянието, в което бяха гробниците. Те бяха отвратително грозни, черни, сиви, никой не ги забелязваше. Откакто работим тук от 20 дена, тук се извървява огромно множество от народ покрай празниците. Нито един човек не е изразявал неодобрение от качеството на работа. Възхитени са, изразява своята адмирация. Лично им казвам да знаят, че това е инициатива на кмета на Русе, господин Пенчо Милков. Това допълнително така им създава в тях приятни емоции, защото не са очаквали, че общината има отношение един толкова млад човек. Това е самата истина. Колко време според вас ще продължи? Значи срока ни е за 3-те гробници, аз поисках по 1 месец. За всяко от гробниците, на 6 юли правим 93 дена. За сега 1 месец минаха за първата гробница, до края на май смятаме да работим върху втората на Георги Русев и накрая юни месец ще се прехвърлим на третата, най-малката, но най-трудна за почистване, защото тя е изпъстена с невероятни подробности, декорации има, цветчета има, звездички има и така нататък. Освен това по нея има много счупени камъни, които аз се нагърбвам да възстановя с оригиналния Васабровски варовик. Има много спрей по него, което е много труден, който трудно се почиства спрея. Надявам се, че ще влезем в рамките на предоставения договор за 93 дена да си свършим качествена работа. Но така или иначе, аз винаги при подобни случаи си оставям 1 седмица аванс. Защото ако приключа до края на юни месец, до 6 юли имам още 5-6 дена. При евентуални забележки да ги коригирам. Thank you.